Уважаеми господин президент, уважаеми студенти, преподаватели, наши приятели и гости, днес имам удоволствието да ви приветствам в Софтуерен университет и заедно официално да открием новата учебна година. Нашето начинание е започна преди една година, една, бих казал, доста динамична година, с която ние успяхме да организираме един доста сплотен, професионален и доста способен екип и заедно успяхме да реализираме и представиме нашите решения в двете посоки на мисията, която си ги поставихме. Лесно, достъпно, професионално и качествено IT образование за хората в България и кариерна реализация в тази високо ценена и световно ценена и все така по-важна за България индустрия. Не на последно място, може би едно от най-важните неща, че през тази една година ние се запознахме с много нови хора, нови приятели, способни идеи, които повярваха в нашето начинание, които ни подкрепиха, помогнаха ни и те допринесаха за нивото и развитието на софтуерен университет, което виждате днес, за което искам да благодаря. Един от тези приятели бих искал да поканя и дам думата, приятел на каузата иновативна и успешна България, господин Росен Плевнелиев, президент на Република България. Уважаеми доктор Наков, уважаеми господин Денчев, уважаеми представители на партньорите на Софтуерния университет, драги преподаватели, гости, скъпи млади хора, за мен е изключително чест да бъда заедно с вас днес тук. Аз благодаря за тази покана, която ми дава възможност да открием заедно с вас учебната година в Софтуерния университет. Това е един изключително амбициозен проект на още по-амбициозни млади хора, които аз имам честта да познавам, да бъда заедно с тях от години наред и да ги подкрепям. А именно това е доктор Светлин Наков и Христо Тенчев. Информационните технологии са ключ в момента в света от тук нататък, във всяка една индустрия, за всяка една економика. Нуждата на бизнеса от високо квалифицирани кадри в информационната технология е повече от крещяща. Аз искам да споделя с вас само няколко цифри, за да знаем къде сме били и къде сме в момента и колко динамично се развива тази индустрия благодарение на пионери и предприемачи, като тези прекрасни млади хора за мен. Преди 10 години, например, броят на заетите в сектор информационни технологии в България е бил 9000 души през 2004 година. Днес са 33 000. Това е 3,5 пъти повече. Прогнозата за 2015 година е, че само в сектор информационни технологии ще работят около 40 000 специалисти в информационни технологии в България. 9000 през 11 години, 40 000 години. Виждате какъв невероятен ръст. Този ръст се базира преди всичко на вашата предприемачка култура. И разбира се на тези прекрасни млади хора и техния талант, които имаме в България. Информационни технологии са важен сектор. Те не просто са навсякъде, във всяка машина и във всяка индустрия, но сами по себе си те са един от най-важните сектори на всяка модерна икономика, включително и българската. Трябва да знаем, че участието на информационните технологии и индустрията в брутния вътрешен продукт на България нараства драстично и позитивно, като през 2003 година той е бил 2% от брутния вътрешен продукт на България, днес е 6%. 300% ръст за 10 години. Разбира се, към настоящия момент цифрата, която мен най-много ме впечатлява, е, че днес българската индустрия за информационни и комуникационни технологии изнася 50% от производството. 50% от това, което вие създавате е експорт. При 10 години беше практически 0,4%. Знаете ли какво означава това? Че вие продавате на целия свят. И не само това, че света иска да купува от вас, че вие сте световни и че вие сте успяли просто да превземете международните пазари от 0 до 50%. Само по себе си, разбира се, на мен ми каза и нещо друго, че това е една машина, която те първа е заработила. Тя се е задвижила на такава висока скорост, че не си представям следващия български президент да не е с вас.
защото вие ще бъдете още по-силни и още по-важни за България. Искам, разбира се, да се обърна към проблемите на нацията и да помислим мъничко заедно с вас как те могат да бъдат решени. Всички се байкаме от демографски проблем на България, но неговото решение е образование. Всички се казваме, че доходите в нашата страна са много ниски. Решението е образование. Всички казваме, че безработицата е висока. Решението е образование. И казваме, че нашата икономика не расте достатъчно бързо. Решението е образование. Няма друг начин. И трябва да се даваме сметка, че колкото повече инвестираме в образование и колкото повече подкрепяме всички образователни инициативи, това е животоспасяващо за България. Ако някой иска да бъде важен, да бъде позициониран на международната сцена, няма как да бъде образован и няма как да не може да работи на световно ниво. Затова искам да поздравя лично доктор Раков и Христо Тенчев. Защото тези прекрасни млади хора, които са съоснователи на университета, възприеха един изключително иновативен подход. И аз не се срамувам се, че се качвах по стълбата на четвъртия етаж. И изобщо не се срамувам, че работяме тук заедно с вас в тази среда, която е купила от среда на креативност. На млади хора, които където и да бъдат поставени, в които и да било условия, те успяват. Убеден съм, че идеята, която вие имате, не е само иновативна, но много работеща. Да кажа в практикс. Софтуни задава посоката като университет на бъдещето за много други университети. Поради две елементарни причини. Едната е, че той прави разликата между знание и умение. Да, много е хубаво да имате знание, да имате шестици и отгоре-долу на дипломите. Не е достатъчно. Много по-важно е да имате умение. И само тези, които могат да комбинират двете, да знаят, но и да пипнат нещо с двете си ръце и да го направят, само тези са най-ценните кадри, най-високо платените кадри във всяка една индустрия. И това се случва тук по един много иновативен и новаторски начин. Вие получавате над 25 курса специални умения. Същевременно това нещо е свързано и с теоретично познание на най-високо ниво. Изключително съм благодарен на университетите, които са партньори на SoftUni, именно защото заедно в сътрудничеството е рецепта за успех на България. Тогава, когато всеки университет се затваряше и чакаше държавните субсидии, ние не бяхме много успешни. Говорим и за първата иновационна екосистема в България, на която аз съм горд патрон – София Тек. Но София Тек не е просто само пари и пет сгради, които вече се строят, и аз съм горд, че строителството върви на пълен ход. И то на едно стратегическо място за България. Още повече съм горд обаче, че София Тек като иновационна екосистема е всъщност инструмент за сътрудничество, като вие правите също. А без сътрудничество, без протегната ръка, без общи усилия, никой не може да успее. Затова от една страна тук се дава безплатно образование и се създава професионална квалификация за софтуерни инженери. От друга страна има много курсове и сътрудничество. И аз съм абсолютно убеден, че този модел е достоен за изследване от големите български университети. Убеден съм също така, че младите хора, които получават своята квалификация в софтуерни университет, наистина разкриват едни по-сериозни възможности и получават и по-добър шанс за реализация. Искам също така да споделя с вас, скъпи млади приятели, че европейската икономика, но и българската икономика е в процес на трансформация. Ние много често се вторачваме върху лошия маркетинг на българската политика, за съжаление недостатъчно високия имидж, който създаваме, разпокъсаността, противоборствата, партизанските битки в парламента и извън него. Но трябва да си даваме сметка, че това не е само или само това не е България. Има една друга България на много иновативни компании, на много млади предприемачи, на изключително успешни проекти, които завземат клиенти по целия свят. Има една друга България, която е поставила основите на икономиката на знанието.
така както и в Европа, така и в България. И вие сте тези пионери, които движат тази икономика на знанието напред. И трябва да си даваме сметка, че днес в света се извършва една гигантска промяна. Идва третата индустриална революция. Първата беше тази в Манчестър, на токовете, с текстилните фабрики и парната машина. Втората беше измислена от Хенри Форд. Той построи конвейера. Но Хенри Форд има една много легендарна мисъл. Той казва: обичам всички клиенти, стига да поръчват черен Форд. Трябва да си давам сметка, че конвейера е вече инструмент на миналото. Конвейера е толкова ефективен, колкото е най-неефективният застанал за конвейера. Просто защото е конвейер, трябва да се мързиш с него. А в 21 век добавената стойност идва от ефективност, от умения, комбинирани със знания. И всъщност третата индустриална революция е тази, която първо идва. И това е индустриалната революция на, да го наречем с една думичка, на клиентските решения. От тук нататък е повече от ясно, че бъдещите лекарства, бъдещите мобилни телефони, бъдещите автомобили, всичко, което е свързано, вашия телевизор, вашия хладилник, вашата къща, ще бъдат все повече и повече и повече клиентово ориентирани. Това ще бъде вашия телефон, вашето лекарство, вашето клиент. Което означава, че се заражда огромна индустрия на бъдещето. И тя е свързана с това, че клиентите ще могат да избират. Клиентите ще бъдат влезени. Ако Golf 2 имаше 3 варианта, Golf 7 има 300 варианта. Днес в България се строи фабриката за седалките на бъдещите BMW 5 и 7 серия. BMW 5 и 7 серия днес имат 5-6 вида седалки. За 2 години ще има 300 вида седалки. Интериора на BMW следващата 7 серия ще бъде практически ваш интериор. Може да си го поръчате. С дъга, с звезди, с лампи, без лампи. Това клиентово ориентирано действие във всички големи концерни се случва с огромна скорост и най-голямата индустрия на бъдеще всъщност е тази, която ще преведе желанията на клиента в инженеринг и в дизайн. Дизайн and engineering е най-силното те първо, което се заражда на тази планета. А фабриките от трета индустриална революция ще бъдат и близо до клиентите. Европа е богата, фабриките ще дойдат тук, защото тук има 500 милиона средна класа. Затова не просто само, че вие сте на точното време в точното място. Но аз съм убеден във вашия успех. Просто дойдох да ви стисна ръката, да ви кажа, че като държавен глава наблюдавам внимателно, любопитен човек, съм говоря с всички световни лидери. И виждам, че и в България бъдещите индустрии започват малко по малко да се случват. Вие сте пионерите. Но ето, освен седалките на BMW, ние до месец ще откриваме и бъдещите фарови климатици на Audi Q5, Q7 в една феноменална фабрика в София. Но тя също залага на дизайн и инженер. Фаровете ще бъдат интелигентни, климатични инсталации също. Затова нищо не е толкова важно, освен усилията на младите хора в България да останат тук, да успеят тук, да станат богати не с схеми и с отиграни сделки, а богати с собствената си представа за това, кое е добро, кое е лошо и със собствените си умения, да рискуват, да печелят, да губят и по този начин ще станат наистина богати. С опит, с позитивна енергия и с нагласата на всеки един от нас, че тази наша България е една друга България отвъд противопоставянето, байкането и ниското самочувство. Една България на мощни, интелигентни млади хора, като тези двама зад мен, прекрасни млади български предприемачи. Дойдох от уважение към тях и от уважение към всички вас. Пожелавам ви успех и ново начало на учебната година, което да е изпълнено с много позитивни моменти и, разбира се, знания, комбинирани с умения. Благодаря. Кажа няколко думи за това проект, моя мечта от много години. Софтуерния университет има една много
важна мисия да дава качествено образование, професия и работа на хиляди млади хора. И съм горд, че с годините, защото това беше една идея, която еволюира лека по лека от една стаичка с 10 души курсисти до едни стаички с 200 души курсисти по няколко наброи и на няколко етажа до една цялостна институция, която дава висше образование, професия и работа. Работа. За това са дошли большинството хора, които учат при нас. За това, че ние им даваме практика, реален опит и дипломата за висше образование, която аз много обичам да се шегувам, че мама и тати толкова много искат да имат, но това е в кръга на шегата. Да, ни даваме професия и работа. Ако отворите един сайт за работа и видите обявите, които са поснати там, ето на това учим хората. Учим ги чрез много практика. Значи, ние наистина обясняваме теорията тук на тези екрани и в нашите учебни зали, но след това хората имат едно огромно количество домашни и прекарват часове, дори някои пъти седмици върху тях. Най-добрите наши студенти, част от тях са тук, се включват като асистенти, преподават и ние сме успели да направим един модел на обучение, при който имаме с няколко преподаватели, да не кажа една шепа преподаватели от целия екип е под 10 души, успяваме да обучаваме хиляди души. Това е нещо, което и в световен мащаб се случва. Всички знаем за Coursera, за EDX и тези масивни отворени курсове. Ние възприемаме тая практика и нашето учебно съдържание е абсолютно отворено. Ние дори сме направили фондация, която го стопанисва с цел, ако някой ден Apple накупи или Microsoft накупи, това да продължи да остане безплатно за всички. Учим хората на това, което фирмите търсят и присъствието на фирмите е видно и от залата, и от сайта, и от всякъде. Те са с нас, те идват и казват, имаме нужда от такива специалисти, моля дайте ни хора, моля, може ли да направим курс по това, това и това, защото от такива кадри имаме нужда. Разбира се, ние не забравяме фундаменталните знания, дълбоките алгоритмични проблеми, проблеми на обектно ориентирано, конкурентно програмиране, функционално програмиране и цялата същност на нашата компютърна наука. Ние комбинираме фундамента и практиката. До някъде имаме разминаване какво е фундамент, защото аз не смятам, че здравината на бетона е важна за един софтуерен инженер, както смятат други колеги от други места. И това може би направи предпочитано място за моите хора. Нашето обучение е 2 години, 6 семестъра, в които хората минават 25 практически курса, който фелне на първия курс не може да бъде прият, т.е. имаме филтър на входа. И от хората, които влизат, завършват около 70%, а от всички хора, които някога попадат при нас, около 20% завършват и влизат в индустрията. По програма нашите студенти започват работа след първата година. Защото не е тайна, че в университетите по-будните студенти работят докато учат. Ами защо тогава ние трябва да се правим, че хората учат, а те да ходят на работа? Като по-добре го направим това нещо абсолютно официално, дори бих казал задължително. При нас една година обучението е много стабилно, много сериозно, с много домашно, с много натваряща програма, но след първата година програмата става по-лека, хората влизат в индустрията, вече възприемат реалната работа по реални проекти, почват да произвеждат и тогава учат по-сложните курсове, които са предназначени вече, да кажем, за управление на проекти, за софтуерно инженерство и да видят това, което го правят, как се прави по правилен начин. Всичко, което ни преподаваме, го записваме безплатно и го пускаме безплатно, дори няма нужда от регистрация. Отиваш, кликаш и гледаш. Всичко е качено в YouTube и аз вярвам в тая концепция на отвореното знание. Знанието не е наше, не е ваше. Знанието е на всички, то е общо достъпно и всички световни лидери в образованието вече са се насочили към тая посока. Аз винаги се шегувам, че ние измислихме качването на видео в YouTube и уроци, защото много преди Coursera да стартира ние го правихме. Разбира се, не е вярно. Просто те бяха след нас, но вероятно главите им и по един или друг начин са го правили. Така, стартирахме май 2014-та. Проектът е около една година, но ние реално първите учебни занятия направихме в тая зала през всъщност през март, да е изгрешено,
До сега имаме 12 000 потребителя, 5 000 кандидата, които са искали да учат при нас, и от тях 1500 влязоха да учат и идваха тук или в залата. Това са присъствените, около 2400 души учиха онлайн. Доста силна е и онлайн учността по всички градове. Доста иновативно ни защитаваме практически проекти по Skype с споделени, шернати сесии, задаваме въпроси тук от залата. Хората от залата гледат на тези екрани, нали, как онлайн хората се трудят по света, бих казал, защото някой си е в чужбина. И в момента имаме 400 второкурсника и 300 първокурсника. Това са хора, които са взели по писти на изпита вече, някои от тях, които определено большинството от тях ще станат добри софтуерни инженери, и очакваме около 800 000 на година. Наистина искаме се да са повече, но България е малка. Всъщност големия проблем, който и колегите от партньорските университети имат, че някога да обучим. В смисъл, няма достатъчно млади, будни хора, на които им се учи, на които им се прави нещо смислено с живота. И както като бройка, така и като, не знам, той дух е, че не е във всеки, не е чак толкова масов, и това е една от мислите на цялата екосистема в образованието, да насочи към по-младите, включително и в малките населени места, усилията си, така че не тук да бъдем някакъв център, който е на светлинни години от Куртово Конаре или Селогинци, а всъщност всички да имат равния шанс и възможност да учат. Наистина аз смея да твърдя, че ние сме до някъде образец и даваме път на други образователни институции, защото ние сме доказали, че трябва да държим близки отношения с индустрията. Всъщност, ние разглеждаме наши студенти като наши клиенти. Ние разглеждаме и фирмите, с които работим, като наши клиенти. Тоест, ние не разглеждаме студента като на един зъл човечец, който отива там, закъснява и трябва да го късаме по изпитите, както към мен са отнасяли, когато съм бил студент и ученик. Те са ни клиенти, ние ги слушаме. Не можем винаги да се съобразим с всички едновременно, но ние постоянно събираме фидбек, постоянно се виждаме с индустрията, включително и с индустриалните асоциации, за да чуем какво искат те от нас. Следим технологиите, следим прогреса, събираме обратна връзка и всъщност се грижим тези хора да получат едно добро обслужване, да получат едно персонално внимание, отношение като с клиенти. Стартирахме и собствена борса за работа, където студентите директно в университета да бъдат срещани с работодатели, които ги наемат на работа вече. Към 50 човека започнаха работа от тия 700. И в крайна сметка успяваме ефективно да срещнем студентите с работодателите. Така че, надявам се, не ви е било досадно какво правим. Аз искам да благодаря на господин президента Росен Плевнелиев, че наистина винаги е с нас и от години следи инициативите, които аз и хора около мене сме правили за българското образование. Това е поредната инициатива, не първата. Правили сме състезания, обучения за деца по градовете, олимпиади, какви ли не неща. И аз вярвам, че има смисъл. Аз вярвам, че хората, които ние произвеждаме, обучаваме от стат България. Защото програмирането и софтуерната индустрия е една от малките, където човек в България живее достойно. И ако отиде в чужбина, няма да живее по-добре. Или поне не 10 пъти по-добре. Със сигурност с една немска заплата, като приравниш стандарта на живот, няма да се получи много по-различно от един добре платен девелопър в България. Така че сега имам възможността и удоволствието да дам думата и на университетите, партньори, техните представители, които се довериха в тая дръзка стъпка да работят с нас, защото чисто законно това изобщо не е лесно, чисто организационно това изобщо не е лесно, да направим така, че част от обучението да бъде практически ориентирано при нас, близко до индустрията, и част от обучението да бъде по всичките държавни и административни стандарти, на които сме длъжни да съобразяваме, и да съчетаем тия неща, за да могат нашите студенти да получат и акредитирана диплома за висше образование. Доктор Малко, изключително съм щастлива, че съм тук и
аз сама за себе си се промених и пожелах да погледна към този софтуерен университет по различен начин. За много от колегите в България софтуерен университет е една конкуренция, но хора от бизнеса бяха тези, които мен лично ме провокираха да започна да преговарям с доктор Наков за съвместно обучение. Първо, аз се казвам доцент Калина Момчева и съм ръководител на катедра информатика във Варненски свободен университет и желая да поднеса поздравителен адрес, който, извинете, няма да прочета от началото до края, но ще прочета най-важната част от него на добър час от професор доктор на икономическите науки Анна Недялкова, нашият президент, и да прочета само едно изключително важно нещо, че Варненския свободен университет ви избира като един от стратегическите партньори в развитието на приоритетите си за създаване на устойчиво модерно образование. Със сигурност всеки един от университетите в страната, който ще направи крачка да бъде партньор на собствен университет, ще измисли своя модел. Нашият модел е паралелно обучение. Нашият модел в първите етапи на тази първа година е взаимно валидиране и верифициране на какво се е случило, но абсолютно съм убедена, че има нужда от тези неща и ще бъде успешно. И най-важното нещо, това ще изпълни една моя лична мечта. Най-свестните хора в страната се съберем обединени под една шапка, като партньори на собствен университет. Уважаеми колеги, скъпи студенти, казвам се Антоанета Кирова и представлявам колежа в Майн Готъмбри и маркетинг, по-познат като датският колеж. Много съм развълнувана. За трети път тази година, присъствам на учебна година, откриване. Много позитивна енергия, не съм срещала, повярвайте ми. Това говори за висока степен на мотивация и със сигурност това води към много, много, много успехи. Искам да изкажа приветствия от името на доцент доктор Ани Кобанова, която е дългогодишен ръководител на колежа по менеджмент, търговия и маркетинг, като съжаление днес не може да присъства сред нас. Тя е един от, както казвам аз, голяма дама на висшето образование, която вижда напред като визионер и много добре знае, че без иновационни иновации, без комуникации, без връзки, с енергия, между меки умения и между компютърни технологии няма да има прогрес, няма да има успех. Нашето партньорство е скорошно, вярвам, че ще бъде много успешно, понеже ние като вас сме ориентирани иновативно, гледаме на студентите като на клиент, гледаме на индустрията като на клиент и макар че спазваме държавните изисквания, ние всички сили и средства се мъчим да ги пречупим през потребностите на времето и през необходимостта да се случи по най-добрия начин това, което учим вашите студенти да правят утре в практиката. Нашите студенти работят, ние спазваме концепцията учене през целия живот. Така че според мен няма граница във възрастта. Ако човек иска да върви напред, ако иска да се развива и ако иска да усвоява нови знания и умения. Имаме и по-мали студенти, имаме и по-възрастни студенти, но смятам, че и те като нас приемат със сърце и цялата си душа необходимостта да се развиват и да продължават не само своето образование, а и своята квалификация. Търсим синергията, вярвам, ще намерим синергията, ще работим заедно с много голямо желание и с много голямо ентусиазъм. На всички вас пожелавам успех, много здраве и хубави, хубави мигове в този университет. Благодаря. Сърдечни благодарности на нашите партньорски университети. Аз искам също така, че те са също толкова иновативни и толкова флексибилни, колкото ние, и ние заедно споделяме с тях общата визия, че студентът е най-важен за нас. Че ние растеме и се учиме заедно с нашите студенти, с нашите клиенти. И мисля, че един страхотен пример е, ако един студент от нашите стипендиатки разкаже малко повече за това нещо. Тя също е студентка, тя е представител на женското участие в тази индустрия. Яна, заповядай при нас. Здравейте! Уважаеми господин президент, доктор Наков, господин
господин Тенчев, уважаеми гости, колеги, приятели. Казвам се Яна Славчева и съм, да, един от представителите на дамите в Софтуерния университет. За мен е голямо удоволствие да съм тук с вас на този важен за университета ден, откриването на нашата учебна година. Благодаря ви за възможността да споделя с всички какво ми даде Софтуни през последните 6 месеца от живота ми. Стана ясно вече, че всички вярваме, че няма възраст за обучението. Аз също вярвам в това, тъй като в Софтуни има два типа студенти. Такива, които са студенти за първи път, и такива като мен, които са били друг път студенти. Имали са си професия, работили са друго. Обаче в даден момент са решили да сменят посоката. И когато правиш такава голяма промяна в живота си, търсиш поне малко сигурност в своя избор. Аз намерих тази сигурност в Софтуерния университет и сега ще ви кажа защо. Защото тук намерих една златна комбинация от това, което търся. Оптимално време за обучение, както разбрахте, една интензивна година, качествено образование и важната за мен възможност е това да си намеря работа. Разбира се, повлия и авторитет на господин Наков за това да се обадя точно към това място за обучение. И другото, което много ме впечатли и причината, заради която се спрях на Софтуерния университет за място, в което аз да се преквалифицирам, е факта, че тук обучението наистина е практически насочено и аз имам възможност да се убедя в това през последните 6 месеца, както казах, по време на първото ниво, което всички завършихме с колегите. Научих много. Когато стъпих за първи път тук, аз бях един човек, който само предполагаш, че програмирането ще му хареса. Не знаех много какво е програмиране. Аз след тези няколко месеца вече мога да програмирам на различни езици, развих алгоритмичното си мислене и имам увереността да работя с нови софтуерни технологии благодарение на добре изградената програма на Софтуерния университет, която ни подготвя за това. И вярвам, че това е нещо, което ще е много важно за бъдещата ни реална работа в фирмите, в индустрията. За моя голяма радост, не само очакванията ми бяха оправдани, очакванията за Софтуерния университет, но те бяха и надхвърлени. И с удоволствие ще споделя с вас защо. Тук, освен че получавам много знания и качествено образование, попаднах в среда от едни прекрасни, високоинтелигентни хора, едни мотивирани хора, които освен че са с нагласата да се развиват и да развиват себе си, индустрията, страната ни, имат нагласата и да правят това заедно с хората около себе си. Ние сме един сплотен екип, всички колеги в университета, които си помагат и се движат напред заедно, нещо, което мисля, че е безценно. Затова искам да благодаря на всички колеги за помощта, която са ми оказвали и за вдъхновението, което ми дават. И има една поговорка, че можеш да заведеш вола до реката, но не можеш да го накараш да пие вода. В този ред на мисли, благодаря на екипа на Софтуни, благодаря на всички преподаватели за вдъхновението, което ни дават, за това, че те не само ни водят до реката, направо ни дърпат към нея, бутат ни към реката, плискат ни с вода. Обаче... Обаче, все пак ние сме тези, които трябва да опием от тази вода. Затова искам да пожелая на всички колеги, настоящи и бъдещи, да имат смелостта, постоянството и увереността да постигат своите цели и смело да пият с шепи от тая вода, която ми се предлага. Благодаря. Отварям свободна дискусия за всички участници в залата, за въпроси, най-вече към господин президента. Аз направо заставам за добре почта. Заповядай. Добре, господин президент, радвате, че сме тук представяне. Искам да ви попитам какво ви е мнението за алтернативното образование. Мислите ли, че то някакво нещо е да замести образованието в държавното университет? Аз веднага бих сложил думичката алтернативно на страни, защото вярвам, че това, което вие правите днес тук, и
изобщо не е альтернативно, а не е образование, което идва в бъдеще. Вижте, има два вида образователни системи, специално висше образование на тази планета, други до сега, нали, ние не сме видяли на седма. Американски модел. Това е модел, в който вие имате изключително силни университети, но няма да ги изброявам от Harvard до MIT. Получавате еднократно огромен обем знания и информация. Получавате веднъж в живота си най-доброто. Това е един американски модел. И имаме втория модел на Германия, Австрия, Швейцария, скандинавските държави и много други, в които нямаме Харвард и Кембридж, но имаме феноменална система на квалификация, преквалификация, адаптиране, подобряване през целия живот. Всяка немска, швейцарска, датска и шведска фирма има програма за квалификация и преквалификация. Немските университети не са най-великите на света, но работят постоянно денонощно с всеки, който иска да се съвърши. Ако днес погледнем безработицата по света, най-ниската безработица на света, най-устойчивите икономики са именно тези, където имаме учене през цял живот. И курсове за квалификация и преквалификация на всяка. Ако аз трябва да избирам между системата на еднократно напомпване с максимални знания и след това се оправя, и между система, в която всеки е важен и получава шанс през живота си да бъде на ниво постоянно, аз избирам второ. Не случайно най-големите инвестиции днес в Европа, къде се случват, познайте. В Германия, защото е най-ефтино там. А защото имат система, която гарантира устойчива резултат и достатъчно кадри. Аз дойдох тук с пълното съзнание, че вие правите нещо уникално за България и специално благодаря на университетите, които са ваши партньори, защото вече в света никой не се впечатлява от диплома с шестици. Включително и от най-големите университети. Но всеки се впечатлява, ако някой може с две сърце да пипне нещо и да го свърши, да бъде полезен. Дълбоко съм убеден, че вие тук създавате инструмент, който наистина идва от бъдещето. Дойдох, за да покажа своето уважение към една България и към една форма на обучение в България, която може би днес да изглежда альтернативна, но всъщност много скоро ще се превърне в основа. Искам да ви кажа, че технологиите толкова бързо се променят, че самата индустрия ще наложи дори на най-закостенелите мозъци в българската образователна система тази промяна. Ако през 50-те, 60-те и 70-те години и до 90-те години, 20-те век, беше възможно вие да получите едно добро образование, да седнете на една машина в Германия, Белгия или в Франция и цял живот да работите на нея, да получавате добра заплата, това вече не е за възможно. Освен, че не е възможно, не е и гарантирано. Поради простата причина, че машините и технологиите на всеки 10 години вече драстично се променят. Тоест, вие трябва да можете на всеки 5 до 10 години драстично да се адаптирате към бързо променящата се среда. А това означава да имате възможностите и образованието да се адаптирате. Дизайн и инженеринг са именно тези инструменти. Ще ви дам два примера от свята, в който вие много добре познавате, но може би нямате спомени в миналото. Телекомуникационните системи, аналоговите телефонни централи са произвеждани в продължение на 70-те години. 70 години. Полуцифровите телефонни централи са произвеждани в продължение на може би 20 години. Цифровите централи са произвеждани в продължение на 10 години. И днес на всеки 5 години ви имате 2G, 3G, 4G, каквото се седна. И ви трябва постоянно да бъдете в крак с изключително бързо променящи се технологии, машини и инструменти за производство. Това означава, че трябва да има и хора, които имат точно такова образование. Не веднъж с дипломата с шестици, а постоянно адекватно на бързо променящи се индустрии и технологии. Това е, което правите вие тук. Аз съм дълбоко благодарен, защото вие давате пример именно за това. И
говорите с бизнеса, адаптирате се с новите технологии и предоставяте умения и възможност, освен да научиш, но и да пипнеш с тази си ръце. Това е образованието на бъдещето. Аз дълбоко вярвам в това и ви благодаря за това, че вие именно в тази посока сте един от първо проходци. А и да кажа цифрите, го показва това, което мен ме впечатли, че при вас желаещи са около 5000, а де-факто влизат примерно 1000. Знаете ли какво е положението в нашата университета? Ами кажа. Самият аз бях шокиран. Тази година в България завършиха около 66 000 младежи на 18 години. Университетите отвориха 72 000 места. Всеки трябва да бъде решен по представите на българската образователна система. По моите представи всеки трябва да има умение и да се чувства добре на място си. Не всеки инженер високо квалифициран трябва да застане на една зад една машина. Той е високо квалифициран, за да променя машината, както да бъде. Дълги и сериозна тема, но със сигурност това, което вие правите, е вие задавате посоката на промяната. И аз съм с вас. Господин президент, идеята държавните субсидии да следват качеството в образованието, да се сбъдне, да се случи. И те са изолирани острозчет на практика да станат територия от 111 хиляди километра. Със сигурност добрите идеи рано и бързо се случват или късно. Аз имам една теория, която ще се гласи, че българите са добри, добронамерени и прекрасни хора. Не сме толкова добре организирани, поради това не сме и много ефективни, но накрая, след много движение напред-назад и нагоре-надолу, все пак ние взимаме правилните решения и успяваме. Ето да ви кажа, ако погледнете в последните 25 години, във всеки един решителен момент за тази нация, тя е взела правилното решение. В последния момент, но във всеки от решителните моменти. Защото си спомнете, че преди 25 години всички проповядваха, дайте да сме равно отдалечени между Русия и Европа. Не, ние избрахме Европа. И това го реши българския народ. Нас ни учиха, че нашата армия трябва да е невероятно силна, да е въоръжена с 300 самолета, с хиляди танкове, за да можем сами да се браним. Да, ама и Съединените щати вече не могат сами, при положение, че преди 11 години се случи това, което се случи в Нью-Йорк с Световния търговски център. Никой сам не може да гарантира своята сигурност. И мъдрото решение на България да стане член на най-ефективната световна система за защита и сигурност на Евроатлантическия алианс. Мога да дам много примери. Мога да дам и пример от последните 2 години, когато зад кулисито буквално превзе, когато стана максимално силно, българският народ излезе на улицата и взе мъдрото решение. И в крайна сметка може да е всичко, но зад кулисито днес е на дневен ред поставен от умните и мъдри български граждани, които разбраха, че в един труден момент отново, освен че взеха правилното решение, но те взеха и нещата в ръцете си. И да, това няма да се премахне днес за утре. Но аз съм убеден, че на много политици ме светнала една здрава червена лампа. От това какво се случи последните 2 години, ако не е, още по-зле. Защото народът няма да отстъпи. Народът е мъдър. Имаме много силно развито гражданско общество. Благодарение на това, че България е държавата с 7-та по бързина интернет скорост на планетата. Благодарение на това, че имаме такива млади хора като вас. Че имаме 2 милиона българи във Фейсбук и 1 милион в Твитър. Благодарение на всички възможности за комуникация, вие знаете много и вие очаквате от своите политици. Това ме връща и на въпроса за образованието. Рано или късно мъдрото решение, парите да следват не количеството, а качеството, ще дойде на мястото си. Също трябва да бъде в енергетика.
но за съжаление не съм оптимист за сегашния момент, за да бъда откровен с вас. Защото ако парите следваха качеството в енергетиката, вместо да налеем 10 милиарда за АЕЦ Белене, ще да налеем 1,5 милиарда национална програма за саниране на панелки. И целият народ щеше да спечели, цените на имоти щяха да се вдигнат, сметките за ток щяха да паднат, защото някой политик е дигнал телефона на някого от ДКЕВР. Но за съжаление, аз съм искрен с вас. Така както вие сте пионери и някои други хора в политиката, ще трябва много да работят, за да може тези добри идеи да намерят и своята реализация. Ние сме силни в идеите, не сме силни в реализацията. Но тук виждаме изключение. Благодаря. Може ли още един въпрос? Има още въпроси, заповядайте. Разбира се. Благодаря. Казвам се Полина Янчева и съм представител в качеството си на човек, който организира различни проекти в сферата на предприемачеството и образованието. Всички сме наясно с проблема с свързан с образованието на кадри в сферата на информационни технологии, но като част от този проблем съществува предизвикателството да достигнем до хората, които са извън София и по-големите градове. Има изключително много млади и млади по дух, имам предвид хора в цялата страна, които биха искали да участват в подобни на тази инициатива програми. Но аз смятам, че все още изцяло дистанционното образование, когато става въпрос за начинаещи специалисти в областта, не е достатъчно. Затова именно предизвикателството е как да достигнем до тези хора в страната и да им предложим от тях качествено образование, за да може те да останат в градовете, където се намират и да работят оттам. Това е предимството на тази професия. Въпросът ми е, смятате ли, че усилията, които се правят в тази посока от браншовите организации, трябва да търсят подкрепа в лицето на държавата и по какъв начин? Благодаря. Аз много съм впечатлен от това, че Варненският университет, доколкото разбрах и Бургаския, и разбира се и Датския колеж, толкова бързо са реагирали и са партньори на Софтуерния университет. И много се радвам, защото тук говорим вече за Варна и за Бургаса. И съм абсолютно убеден, че това партньорство и сътрудничество, което се ражда тук, ще се разпространи и по страната, а именно и по линия на университетите, които по този достоен начин се адаптират към една нова реалност. Знаете ли, много бих искал да видя по-активната роля на бизнеса в България. Много искам да я видя. Само единствено в сътрудничеството може да се роди големия пробив. Държавата не е удобното извинение, вижте ги тези политици, които се седат за дебелите стени на министерствата и се пишат някакви стратегии, харчат някакви държавни пари и бюджет. Зависи от бизнеса да изисква и да натиска здраво за промяна. Зависи, разбира се, от университетите, зависи от общините. Искам да ви кажа, че аз вярвам, че България има предпоставки за балансирано регионално развитие. За разлика от много други държави, в които този процес е изпуснат, ние имаме шанс той да се случи. Радвам се, че има толкова силни университети не само в София, но и по страната. Имаме цели университетски центрове, като Велико Търново, като Бургас, като Варна, като Благоевград. Това е изключително добре и сега бизнеса трябва да отиде там. Той трябва да се сътрудничи с университет. Много често се говори, че работодателските организации казват, ето тук имаме представител на една от големите работодателски организации, господин Александров, вице-президент на Българска стопанска камара, изключително уважаван от мен бизнесмен и човек. И той ще ви каже, че това е тема, която вече се дига много високо, защото и работодателските организации не е просто само си говорят с политиците, удобно, хайде направете нещо, всички ли знаем, ако ще правим, ще го правим. Работодателските организации няма по-смислено действие от тях, освен да подадат ръка на младите, на образованието и на университета. Защото те имат нужда от тези кадри. И защо през държава? Може и директно.
Аз бях в Пловдивския университет наскоро, където има цели зали, в които компании правеха презентации, работеха с младите хора, преше и кипеше отвътре в самия университет. И там аз не видях някой министър да се разхожда. Важно е колективното усилие. Аз съм оптимист, защото го има в много центрове в България. И сте абсолютно права, като казвате, че дистанционното само не е достатъчно. Добре е да видиш, но трябва и да пипнеш. Трябва да се докоснеш до водещи български предприемачи, които са успели на световната сцена. Трябва да поговориш с работодателските организации, които представляват милиони работни места и предприятия. И това нещо трябва да се случва в университета. И не е необходимо посредничество на държава. Но е задължителна подкрепата на държавата. Тя трябва да намери начин. Единият възможен механизъм с иновационните екосистеми. Опитвам се да обясня, че София Тек не са 50 милиона европейски пари евро за тухли кирмили и 5 хиляди сгради. Те са инструмент за сътрудничество между Българската академия на науките, водещите технически университети, водещите браншови работодателски организации, да седнат на една маса и да работят заедно. А да работят заедно означава да правят общи проекти. SoftUni е проект и той заслужава финансиране. А съответно пък сътрудничеството между SoftUni и всеки други университети също е проект, който заслужава своята подкрепа. Разчитайте на мен като държавна глава, аз не раздавам пари за проекти. Слава Богу. Но аз мога да ви чуя, мога да ви разбера и да се опитам да поставя тези смислени идеи, които вие имате в линия ред на институцията. Решението ще даде само в съвместните усилия. Благодаря.
За съжаление, ние обаче се фокусираме само върху огромните успехи, но не си даваме сметка, че всъщност това, което ни се случва, ни се случва в един кратък хоризонт от време, за други държави от него стотици години. Всъщност ние за един много кратък хоризонт от време преминаваме през драматична и драстична промяна, която може би никой друг не е минавал. Ами първият крах на борсата в Холандия е 1648 година. Те от тогава имат борса. Ние имаме 25 години. Когато се освобождаваме от турско робство в 1878 година, в Прага започва да се строи първото голф игрище. Метрото на Лондон е завършено съществено 1856 година. Трябва ли си посипваме да главата с пепел, че сме изгубили стотици години? При положение, че в момента наваксваме и то бързо. Разбира се, не сме там, където другите отдавна са, но и нашата демокрация се развива с бърза скорост. Аз съм оптимист за България. Ако можехме просто обаче да дадем глас на доброто, ако можехме да покажем успеха, за да имаме и по-високо самочувствие, ако можеше да направим такава система, която да вади не лошото, а доброто напред. Ако можехме да се научим, че всеки българин сам по себе си изключително интелигентен, но най-важното упражнение не е един да успее за себе си, а хиляда да успеят заедно. А тук доста се пропукваме. Но аз мисля, че и това се променя. Затова искам да ви кажа, че лично аз като държавен глава съм много притеснен от удобното посипване на главата с пепел. За всяко нещо сме сами виновни. Сами ковем ниското си самочувствие. Когато ти имаш ниско самочувствие, излъчваш сигнал, че нямаш план. Като нямаш план, що другите ти вярват? Що да искат да правят бизнес теб? Ако ти седиш някъде въгъла и нямаш какво да кажеш. Искам да ви уверя, че аз работя в обратната посока. Българските държавни глави обикновено 8 до 10 пъти в годината са пътували в чужбина. Аз имам по 25 посещения извън България. Познавам всеки, който е на световната сцена. Тази година съм се виждал 5 пъти с Обама, 10 пъти с канцлера Меркел. Опитвам се да запълня тази празнина, за да разберем, че всъщност ние имаме кого да покажем. Всяка световна компания като вице-премиери на България. Днес стратегията на Cisco за Internet of Things се пише в България. Българите, където и да се посвета, успяват. Ние днес имаме златни носители на медали от Олимпиади, имаме иноватори и бизнесмени на световно. Фирма Волтопия днес е с 60% пазарен дял на планетата. Българска фирма не е най-голямата на планетата, но и най-добрата, водеща. Всички други дишат връщата. Можем ли да извадим успех? Доброто. А нека народа сам да прецени къде го боли, но и къде вижда прогреса. Народа умен, той ще прецени. За съжаление, искам да споделя с вас, че ме преценява това, че по-скоро лошото има силен глас, а не доброто. Лошата новина е интересната новина, добрата като че ли не е. Но мисля, че отдолу, нагоре, хората виждат прогреса и те се справят. Имате поводи за по-голямо самочувствие, същевременно обаче да успяваме към момента да извадим най-доброто от себе си на международната сцена, а истината е, че знаете много добре, в класациите България изобщо не е толкова зле. И ние наистина искаме на ниски доходи, но ние се мериме с най-богатите. Всъщност принадлежим от 7 милиарда население тази планета в 1 милиард най-богати. Даваме ли си сметка, че в Африка се живее с 2 долара на ден? Даваме ли си сметка с милиарди в Азия как живеем? Даваме ли си сметка, че 99,2% от българските граждани на семейство имат апартаменти? В Германия са 48%. В България живеят 7,4 милиона организирани в 3,3 милиона семейства. Тези 3 милиона семейства притежават 3,6 милиона жилища и 3,3 милиона автомобила. Аз не искам да преигравам с цифрите и фактите, но не искам и да фалшифицираме данните такива, които са. И ако имаме малко по-голямо самочувствие, ако покажем успеха, подкрепяме доброто и успеха,
със сигурност ще стигнем много, много, много далече. Света знае, че сме интелигентни, умни и прекрасни. И е притеснен, че не успяваме. Не успяваме в собствената си държава, а успяваме всеки от нас единично извън България. Е, това е голямата рецепта. А мисля, че можем да се справим и тук. Имаше въпроси към доктор. Аз предлагам да минем към неформалната част, само две думи по въпроса. Дали сме стартап, който реално функционира от половин година на една година, идея, едва ли не. Със сигурност мислим за развитие, включително и програма изцяло на английски език. Само че ги първо фокусираме върху България, защото ако пуснем програмата на английски език, ние трябва просто да обучаваме съседните държави. И нека първо обучим българите, затова стартирахме в Пловдив, затова стартираме в Кюстендил и на още други места. Нека стигнем близо до максимума за България, да дадем всичко и тогава ще мислим и паралелно, и тогава ще стартираме в Турция, да кажем, която е много по-голям пазар, с огромно количество млади хора и страхотна индустрия, но ние не сме там, защото все пак сме българи. Свободната част.